Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте, че днес от 20:00 съм на живо в Facebook страница ми, където ще играем GTA 5 Roleplay, а линк към нея може да откриете долу в описанието. Освен това, утре в 12:00 излиза втори епизод на проект E30, така че не го изпускайте. И разбира се, може да използвате промокодовете HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZOMG. А сега да ви разкажа какво се случи днес и защо този клип се качва толкова късно. Така, бях подготвил един мод, който е ангелски мод и изглежда много яко и има супер готини сили. Като реално вие ставате или ангел, или демон с крила. Тъй като обаче само скрипта работи, а самите анимации и крила не зареждат, и поради тази причина се забавих толкова много и отложих клипа за толкова късно, защото се наложи да намеря друг мод, който да разгледам. А този, след като го оправя, ще го разгледам и него, защото съм сигурен, че ще ви хареса адски много. Па! За мой късмет обаче, пичът, който пуска модовете с супергероите, съвсем наскоро е решил да пусне и първият си мод за 2021, който е най-добрият супермен, който е правил до момента. Така че днес ще разгледаме точно него. Аз съм с платената версия, така че ако вие го свалите безплатно, няма да имате абсолютно всички неща, които аз ще имам. Така че имайте го в предвид, все пак линк към него ще сложа долу в описанието. Има един единствен проблем и то е, че повечето модели не успях да ги открия в интернет, а само ето този. Така, сега трябва да си вляза в Патреона, тъй като както видяхте ми искаше платеното нещо. Така и опала! А както аз му викам, уличният супермен. Има супер много подобрения по него и различни нови атаки. Също така имаме готин енерджи бар, хелт бар и логото на супермен е ето тук. Така, първо да избягам от полицаите, за да си поговорим малко повече за нещата, които са включени в мода. Ако искате да отворите менюто с абсолютно всички атаки, задържате Е. И ето, по този начин може да ги видите. Първата атака, с която ще започнем, е Blast Head. За да я приложим обаче, на нас ще ни трябва цивилен гражданин, така че нека дойдем някъде насам, където има хора. И да я пробваме. Ето тук виждам. Невинни хора, съжалявам. Натискаме R бутона. Хващаме го. О, майко мила. Като казах, че това е най-добрият човек за тези неща, не се шегувах. Погледнете само колко готини анимации са направени. Това е брутално. За жалост обаче, от добър супермен, моят го направих лош. Освен това, може да удряте, ако желаете, автомобили и колкото повече задържите, толкова по-силно ще го изпердашите. Уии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 иii Интересно. Разбира се, ако желаете, може просто да ги ритате. Ето така колите. Засилвате се и ритате. А, и още нещо. Чакайте само да дойде кола. Включвам бавния кадър. Засилвам се към нея. Удрям я. И само погледнете колко е яко на бавен кадър. Това нещо може да го контролирате, като дори има опция да го забавите още повече. Въи... Брутално е. Така, пускаме бавния кадър. Замина бензиностанцията на Славчев. Съжалявам много. Следващата атака е Super Wind Blow. Нека я пробваме. Ау! Голям духач. Направо си изкара торнадо от устата. Леле. Каква ви хрушка само. Мара, ма това е наистина силно. Я да им какво ще причиня на колите. А, моля! Изпадна всичко от тях! Въй! Това е било много мощно! Мале! Това ще ни трябва за автомивката. Какво мислите? Следващата атака е Solar Flare. Или иначе казано, соларно изригване, или по-точно аз бих го приел като
Нещо от сорта на звездно или слънчево. Нека демонстрирам. Задържаме R, пускаме и абсолютно всичко се взривява около нас. Като разбира се и това хаби малко повече енергия. След което имаме торнадо пънчес или иначе казано торнадо удари. Я да видим какво представляват. Току-що бъгнах. Сложих някакъв таргет, който героя ми не виждаше. Олеле, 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 какво причиних на грокото куче? Дайте да го проми с човек. Въй, това е много яко. Жалко, че не мога да го направи с кола. А със секс включих някакъв мод, който прозира. А защо прозира, аз не знам. Ей, господин полицай! Правяте лут! Мале, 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 мале! Анимациите са просто брутални. Няма кой да го бие по тези неща, този пич. След това имаме меле. Upper takedown с лазер. Това реално беше атаката май на колата, която направих. Я да видим. Удрям нагоре, надолу с лазер. Да! По някаква случайно съм я включил преди тази атака. После имаме лазерен слайсър, който би трябвало просто да разцепва. А, не, това е лазер, който мога да си го ползвам постоянно. Умрете, гадни куки! Абе, защо този лазер не хваща куките? Моля? А, тия куки са безсмъртни! Хакери! Реално това нещо работи върху кола. И направо я разтопих. Гледайте само как я изкриви, гледайте. И предницата на колата, на полицейската. Бяга от тука, бе. Бяга от тука. Я да видя какво ще мога да причиня на този тир. Гърите, направо го разтапям. Много яко. Леле, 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 леле. Какво му причиних само? По-нататъка. Лазерен бластер. Ау, това нещо директно взривява. Бум, бум. Къде е хеликоптера? Ела тука, ела. Приключи курса, до тука беше. Махам се. После имаме лазер, който къса глави. Реално просто минава през човека и го убива през главата. Та сега като стигнах до него се досетих, че това е една от платените атаки и като цяло по-голямата част от мода е платена. Все пак може да използвате и безплатно основните неща, като летене, някои от лазерите и така нататък. Посилваме загряване на оръжия. Трябва да изчакаме полицаите да слязат и да се извадят оръжията. Ето така. Загряваме ги и предполагам след това ги изпускат. О, този май извади пистолет. Така, загряваме му на този оръжието. И това оръжие и сега какво? А, дойде с ръце да ме бие. Къде си тръгнал, бей? Леле, леле, леле. Смешки. Боц. Посиваме. Head rip off. Това е последната атака от това меню. Хващаме го и му късаме главата. Подобна атака мисля, че имаше някъде при Хълк. Или не знам при кой беше. Само че атаките не са приключени до тук, имаме още много готини специални атаки, като ето тази. Направо е брутална. Това нещо става с бутонът 1. Като имаме още други подобни атаки, да речем с 2, нямам идея каква е атаката, я да видим. Отдолу нагоре, с лазер. Това са специалните комбота. Сега ще тествам и номер 3. Тя представлява нагоре с взривяващ лазер, а не просто лазер. 4. Нагоре, надолу, с още един удар надолу. Мисля, че имаме още 2 такива, да видим. 5. Нагоре, надолу, а по-скоро напред. Още напред. И изведнъж свършва в нищото. Доста готини комбинации. Имаме изключително много атаки, така че да се забавляваме цял ден. По чест имаме бластер. Буквално ставам като торнадо и се изстрелвам. И с шестата атака приключват тези атаки. С Q можем да хващаме който и да било. Чакайте да намеря гражданин. Ето така. Хващам го и мога да го нося за гушата. Освен това мога да го хвани по друг начин. Както виждате, имаме друг начин на хващане. Ето така. Отзад да го държа. Чакайте да хвана някой друг, че това малко бъгна.
Махам го. Така, хващам господа полицая. И ето така го държа, увиснал. За да отворите това меню, трябва да задържите Q-то. Имаме врат с две ръце. Включваме го него. Имаме малък лак, след което си търсим нова жертва. Хващам го с две ръце. Ето така. Мале, това е много яко. По-нататъка, със Сев се засилваме, вадим човека и го хващаме по този начин. Е, това ако не е яко, не знам. Като разбира се, и това нещо може да го смените, като в момента сме на Carry Driver, можем да отидем само на Grab Driver. Я да го пробваме. Ето така. Хващаме го за гушата. Добре, пускаме го. Можем да го сменим на просто изваждане. Като да речем ето тази кола как си кара, просто го вадим от колата. По-нататъка, да влезем в колата с скрипт. Я да видим как ще стане това. Мале, вижте го какъв е мъничък. И разбира се, последното е нормалният начин на влизане. Ето така. Но той не е забавен. И да, като цяло това са абсолютно всички неща, които включва мода. Аз мисля, че момчето се е постарало изключително много и е направило един прекрасен мод. Ако и вие мислите така, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.